задържаха трима души при специализирана полицейска акция за наркотици в Хасковския квартал Република. Адвокати от Свиленград и региона излязоха на мълчалив протест заради закриването на районния съд. Продължава регистрацията за предстоящите избори в Хасково. Документи днес подадоха Демократична България и ДПС. На 8 юни, добър вечер с новините на ITV. Трима арестувани при акция срещу разпространението на наркотици в Хасково. Специализираната полицейска операция се проведе тази сутрин в квартал Република. Показна акция срещу разпространението на наркотици имаше днес квартал Република. Криминалистите са нахлули в къщата на улица Картичар 57 рано сутринта. При специализираната операция са били задържани две жени и един мъж на очи ETV. Съседи на арестуваните коментираха, че в къщата живеят много повече хора. Основно се занимавали с разпространение на дрога. Точно там през 2019 година отново имаше акция срещу разпространението на наркотици, като тогава бяха задържани две жени и двама мъже. По информация на ETV днес в къщата са били намерени различни видове дрога, сред които дози хероин, амфетамин и метамфетамин. Районът бе отцепен от полицаите. Разследването по случая продължава. Адвокати от Свиленград и региона излязоха на мълчалив протест заради закриването на районния съд. Според юристите, тази стъпка ще ограничи достъпа до правосъдие на гражданите и ще доведе до негативни социално-икономически последици за обществото. Събралите се пред Съдебната палата юристи се обявиха против предложения доклад за оптимизация на съдебната карта на българските съдилища, който предвижда закриване на районен съд Свиленград и превръщането му в офис на районен съд Харманли. Това е неправилно. Аз ще го сравня както разтураха и закриха и митницата в Свиленград. Митница, която е с една от най-големите на Балканите и е закриха. Тук съда не също. А ние обслужваме освен района от Язовир Ивайловград до Маточина. Всичко това е наше район. От Капието, Капитан Андрей, от Добисер. Този район го обслужваме плюс двете Капипета. Съдът в Свиленград функционира от началото на миналия век. Тук се гледат повече дела, отколкото в Харманли, въпреки че натовареността на съдиите е по-малка. Нашия съд се намира на две граници. На границата с Турция и на границата с Гърция. По отношение на границата с Турция ние имаме най-големия гранично-пропускателен пункт в Европа. През него на година минават средно над 3 милиона души. Броя на делата, които се гледат в този съд, са изключително много. И те са свързани основно с чужденци. Наказателните дела са над 1000. Адвокатите са категорични, че трансформацията ще забави правораздаването. Освен това, ще се завишат разходите на всички участници в процеса, тъй като ще трябва да пътуват до Хасково. Предлагания модел категорично ограничава достъпа на правосъдие на гражданите и ще има очевидни за всички нас негативни социално-икономически последици. Вчера общинските съветници на Свиленград се обявиха единодушно срещу закриването на съда. Негативна позиция изрази и кметът на общината Анастас Карчев. Становищата са изпратени до Висшия съдебен съвет, министъра на правосъдието, омбудсмана на България и областния управител на Хасково. Днес стана ясно, че омбудсмана на републиката подкрепя позицията на хората тук. Доцент доктор Диана Ковачева се обърнала към Боян Магдалинчев, представляващ Висшия съдебен съвет, и е призовала задълбочено да се обсъдят всички изложени аргументи, за да бъде взето решение, което няма да накърни правото на достъп до правосъдие на гражданите в малките общини. Живущите на улица Тополница в Хасково излязоха на протест срещу застрояването на пространството пред блока им. Хората недоволстват, защото пред входа им на мястото на пейките се строи гараж, чийто собственик живее в друга жилищна сграда. Преди 5 дни, пред тази жилищна кооперация на улица Тополница в Хасково започна строеж на гараж. Буквално в двора на блока, точно срещу единия от входовете, на 3 метра от стълбището. Хората негодуват. Направо съм възмутен от това, което става в нашия град. Ако се случи нещо, примерно да има примерно пожар или нека да се наложи дойде и така нататък, ще е трудно от преминаването. Преди да бъде налят цимента, тук е имало пейки. Имаше място, където децата се събираха вечер, поне ги знаем къде са, а сега няма нищо и няма къде да се съберат. Това е лошото, че не съм мислил за хората в града. Мястото е продадено от общината преди 5 години, а човекът, който го е купил, не живее в прилежащата кооперация. За колко пари купихте мястото? Няма значение. За колко? Що да няма значение?
Приятели. Някакви други въпроси? Да, морално ли според вас хората, които живеят тук, да няма къде да се разкрият или да идват от друго място? Аз не съм от друго място. Не живеете в кооперацията? Да. Те много други хора не живеят, да, обаче имат порът пак наблизо гараж. Живущите в блока смятат, че са ощетени. 30 години вижте по какво стоим тук. Чакъл, ние си го правим. Това беше буца, могила. Ние изровяме всички и изсвърляме. Имаше жив плед, храсти, мрасти. И накрая общината не може това нещо да направи асфалт, да го благострои, както на другите квартали, а може да продава без никакъв сигнал, без никаква обява тук да има, както е реда. Аз имам две коли. Имам двама сина. Нормално е, всеки си има кола вече в тази държава. Къде да ги слагам? Аз нямам гараж за мене си, дето съм тук, а те дават на човек, който живее някъде и там горе, и аз не знам къде живее. Нямам нищо против, но най-напред трябваше да се консултира общината с нас. Дали някой от нас няма нужда от гараж? Това не е първият опит на собственика да строи тук. Преди 3-4 години същото момче започна да строи. Всъщност не започна да строи, беше викнал бригада. Ние направихме пак, събрахме се, взехме да протестираме. Той вдигна работниците, смисъл да се тръгнат. Ходихме до общината да видим за какво става дума. Архитектката извади документ, че местото е продадено, че има всякакви видове разрешителни и че всичко според нея е наред. От пресцентъра на общината съобщиха, че е започнала проверка по случая. Резултатите ще бъдат оповестени най-вероятно следващата седмица. Хората ще изберат политици, които ще се борят за три основни ценности – солидарност, развитие на страната и законност. Това каза днес Катя Панева, водач на Хасковската листа на Демократична България – Обединение. Днес коалицията се регистрира в районната избирателна комисия. С пълна листа от 16 души ще участват на предстоящите избори в Хасково от Демократична България – Обединение. Водачи този път е Катя Панева. Тя изрази надежда, че на предстоящите избори ще надградят постигнатото до този момент в областта. Убедена съм, че на тези избори ще има един или може би два фактора, които на предходните избори доста успяха да променят ситуацията, и двата основни фактора, които ще липсват, това ще бъде в крайна сметка купеният вод, който много промени нагласите, политическите нагласи, така и страха. Убедена съм, че на тези избори Хасково и както цяла България ще припознаят хората и точно тези народни представители, които изповядват тяхните политики и тяхните каузи. Целта пред коалицията е спечелването на два мандата от Хасковска област. Катя Панева допълни, че е убедена, че хората ще изберат политици, които имат три основни ценности. Солидарност, това ще бъде задължително просперитет и развитието на България, и не на последно място законността да просъществува в България. Впечатление прави, че този път сред кандидатите за народни представители на демократите не попада втори от листата на изборите през април Тодор Топалов. Панева заяви, че това е негово лично решение, както и на Да България. На мястото на Топалов този път е директора на езиковата гимназия в Хасково Деян Янев. Целите, които си поставяме, е да бъдем нормални и в изборния процес. Става въпрос да спечелим доверието на хората по естествения политически начин, какъвто трябваше да се случва в България през последните 30 години и за какъвто всички сме се мечтали. Третото място в листата е за IT-специалиста Станимир Стоянов. Аз вярвам, че ще имаме един стабилен парламент, защото българският народ е достатъчно мъдър, за да не подреди по начин, по който да имаме едно стабилно управление, защото България има нужда от точно това в момента. Едно стабилно управление, което да работи в интерес на гражданите. Спечелването на най-малко два мандата в Хасковско е целта пред ДПС. Това обяви днес председателя на областната структура на партията Мехмет Атаман. Те също подадоха документи в районната избирателна комисия. С листа от 16 души на изборите в 29-ти многомандатен Хасковски район ще се явят и от Движението за права и свободи. Залагаме на млади кадри с опит в политиката, каза председателя на областната структура на партията Мехмет Атаман. Той допълни, че от Хасковска област ДПС иска да спечели най-малко два мандата. Атаман каза още, че на изборите през месец април са имали около 15 000 гласа, а сега целта им е да имат със 7 000 гласа повече. По принцип те са наши гласове, нашите потенциални гласове. Вие знаете, миналия път най-вече заради короната и хората доста не можаха да излезнат. И може би този път ще успеем да ги накараме да гласуват. Водач на листата и този път е Сезгин Мехмет. Той е следван от Мимюн Мимюн. Третата позиция е за Мехмет Лятив. Се надяваме, че всички останали политически партии също са си взели поуката от това, което се случи в парламента
и че пропуснахме една възможност да сформираме правителство, в което да на преден план да излезнат новите възможности и модерния начин за водене на политики. Движението за права и свободи на предходната кампания и сега пак залага на същото мото, а именно рестарт на държавността. Мехмет Атаман каза, че избирателите на ДПС нямали проблем с машинното гласуване. Водачът на листата Сезгин Мехмет пък заяви, че Хасково е модерен град и че жителите на региона са модерно мислещи хора. Не е изключен от ДПС Хасково отново да направи рап песен – стратегически ход, който бе използван в кампанията за изборите през април. Очакваме, разбира се, и нова рап песен. Може да имаме и нова народна песен, народна музика, може да имаме и друг вид музики. Разбира се, че това е начин, с който ние искаме да покажем не само на младежите на ДПС, но на всички млади хора, че ние всъщност мислим модерно. Малко преди ДПС да регистрира своята листа, това направиха и от Коалиция Национално обединение на десницата. Водач на листата е пловдивчанина доктор Илия Зюмбюлев. ГЕРБ СДС заложи на тиктокър в Хасковската листа за изборите на 11 юли. Живко Спасов е под номер 10 в листата на коалицията. Живко Спасов е член на младежката структура на ГЕРБ и общински съветник в Ивайловград. В листата за Хасково го кани нейният водач Делян Добрев, който го забелязал именно в ТикТок. И аз ползвам ТикТок, разбира се. Не публикувам, защото не съм измислил още какво весело, шеговито и интересно да направя. Но Живко има много идеи, има близо 200 000 последователи и над 10 милиона гледания, така че се надявам по този начин да успеем да привлечем младите, най-младите избиратели, тези, които са 18 до 20 няколко години. Защото смятам, че като млад човек мога да помогна с моите виждания, както казват, с TikTok, с социалните мрежи, вече всичко е по-напредно и младите хора вече гледат това. В интернет Живко Спасов е известен като Кибритя. На феновете си показва как играе видеоигри, как пътува с колата си и как прави походи в планината. Смятам, че младите хора в България са умни и знаят точно какво искат. Както аз знам, кое искам по-добро бъдеще за България. Пред медиите Спасов обеща да не политизира мрежата, за да не отблъсне последователите си. На първа пресконференция днес областният управител на Смолян Стефан Събрутев представи приоритетите си и екипа, с който ще работи. Двамата му заместници, назначени от служебния кабинет, са Младен Исаев и Андрей Кадишев. Областният управител на Смолянска област Стефан Събрутев и заместниците му дадоха днес първата си пресконференция. Събрутев представи екипа и даде възможност на всеки от заместник областните управители да каже няколко думи за себе си. Младен Исаев е от Девин, учител по професия. 5 години заместник, помощник директор на гимназията съм бил. 6 месеца бях помощник директор на временно изпълняващ длъжността директор на гимназията. След което съм работил 6 години в общинска администрация град Девин. В периода 2011-2014 година бях общински съветник и бях председател на общинския съвет. Другият заместник областен Андрей Кадишев е от Баните. Висше образование, инженер, технически университет град Варна. След което съм работил като управител на транспортно предприятие, като организатор производство и организатор транспорт в различни частни фирми. Последната ми работа е НЕК АД град София. На въпрос на ЕТВ политическо или експертно е назначението на заместник областните управители и съгласувано ли е с него, Събрутев отговори. Заместник областните управители се назначават от министър-председателя и са съгласувани с мен. Ако трябва да кажа експертно или политически, най-вероятно въпросът трябва към него да се отнесе. И двамата заместници на Събрутев декларираха, че са безпартийни. Не съм бил член на ДПС. Бил съм съветник от гражданската квота на ДПС за периода 2011-2014 година и след това нямам нищо общо с ДПС. Нямам връзка с други партии. Безпартиен. Пред журналистите областният управител още веднъж подчерта, че главната им задача е да организират провеждането на честни избори. Надявам се, че този път ще успеем да се справим с тази тежка задача. За да се справим, има много работа да се свърши, страшно много.
Сабрутев освен това даде данни за средствата, отделени от държавата за организационните разходи на общините за изборите. За област Смолян сумата е 308 000 лева. Още 44 000 са разпределени пропорционално по общините във връзка с пандемията за осигуряване на материали за противоепидемичните мерки. Награди за общо 20 000 лева спечели клуб Иновалан Харман Ли. Парите ще бъдат вложени в развитието на собствена експериментална сензорна система за изследване качеството на въздуха. Създател на Иновалан е Емануил Манолов. Може да се каже, че той е откривател на млади таланти в сферата на иновациите и предприемачеството. Един от тези младежи е 18-годишният Христо Хубенов. Наскоро младежът е получил пълна стипендия в Американския университет в Благоевград. През последните две седмици, благодарение на отдадеността и усърдността на нашия клуб, успяхме да спечелим финансиране от община Харманли на стойност 2000 лева по проектът «Ние и нашето утре». Сумата от това финансиране ще бъде използвана, за да инсталираме две сензорни системи за следене на качеството на въздуха в рамките на нашия град. Друг наш успех е спечелването на акселератора Innovation Station, като там спечелихме второ място и техническа подкрепа от Софийска вода, част от Веолия, като тя ще ни помогне за разработването на нашата сензорна система за следение на качеството на водата. Най-голямата спечелена сума е 15 000 лева. Тя е връчена от Фондация Америка за България и Европейският софтуерен институт. Като сумата от това финансиране отново ще бъде използвана, за да развием нашата сензорна система. Плюс планираме да имплементираме платформа за машинно обучение, която ще прави прогнози за бъдещи замърсявания, подобно на прогнозата за времето. От няколко месеца в клуба членува и Джано Михайлов. 17-годишният възпитаник на училище Неофит Рилски се интересува от софтуер и хардуер. Отскоро член на клуба за иновации е и Ивет Петрова. Нейният афинитет е към видеообработката и поезията. Отборът има и сериозни бъдещи цели. След спечелването на това финансиране, възнамеряваме да продължим подобряването на нашата сензорна система, като планираме да подобрим както софтуера, така и хардуера. Освен това, планираме да имплементираме 5G технологията, която ще има различни положителни промени, които ще засегнат нашата сензорна система. Две от системите ще бъдат разположени на територията на град Харманли. Тимът е спечелил и трето място в състезанието Хакатон София, като изпреварва дори отборите на БАН и Бургаски свободен университет. Математик от Нью-Йорк от 3 месеца се учи да свири на каба гайда в известния родопски гайдар Петър Янев. 34-годишният Матю Парк се в Родопите и освоява майсторлъка с ежедневни уроци, като същевременно работи дистанционно. Вече говори и малко български, разказват кореспондентите ни. В Нью-Йорк Матю Паркс най-напред се записал на български хора през миналия ноември. Чул звука на каба гайдата и почувствал магията, влюбил се в инструмента. Започнал първи стъпки с негови приятели и под ръководството на Кирил Кетев. Той го насочил за обучение в България при известния гайдар Петър Янев. Така Матю решил да научи и български. Защото аз исках да идвам тука, да науча да свиря каба гайда с Петър Янев. Тогава аз започна да науча да говори език, да мога да говоря с учител ми. Уроците по каба гайда са ежедневни вече от 3 месеца. Си пасо, не бързай, раз. Нашия фолклор, нашата музика, нашата гайда вълнува доста хора по света. И всъщност това е първопричината този човек да се обърне към България въобще, към нашата музика, към нашето народознание и най-накрая към мен. Ние сме само проводници. Аз съм само проводник на това, което, как да кажа, сме наследили като памет от нашите деди. Сме длъжни да го съхраним и да направим така, че то да стигне до повече хора.
Матю Паркс е за първи път в България и иска да остане колкото се може по-дълго. Освен, че се учи да свири на инструмента, той попива и от българската история. Всеки спортист се надява на шампионска титла. Това заяви за ITV Лили Стойчева. Както вече съобщихме, състезателката на хасковския клуб Атлетик стана републиканска шампионка в дисциплината хвърляне на копие. Днес Стойчева научи, че ще участва на европейската отборна купа в Стара Загора. Дълго очаквана титла. Като такъв може да се определи успехът, който постигна преди дни Лили Стойчева. Доскоро все нещо не достигаше на Стойчева да спечели златото, но и това се случи. В рамките на провелия се във Велико Търново национален шампионат за мъже и жени, състезателката на атлетик успя да пребори конкуренцията и да се качи на най-високото стъпало на почетната стълбичка. За мен това е нещо специално, но за момента не го приемам така, че да се отпусна, а ме надъхва още повече да продължаваме да тренираме, защото ни чака много работа все още. На първенството във Велико Търново Стойчева записа 5 успешни опита, като най-доброто й постижение бе във втори опит. Тогава тя заби копието на 46 метра и 61 сантиметра. Всеки спортист се надява на шампионска титла и винаги съм го желала, но резултата, който постигнахме, не ме удовлетворява. За напред се надяваме вече над 50 метра, влизаме в големите метри. Тази година единственото хубаво е, че метрите ми са стабилни на всички състезания, което е показател, нали, за развитие. И ще работим, надяваме се, скоро да ги постигнем. Днес след обед Лили Стойчева имаше още поводи за радост. Благодарение на изявите си през този сезон, тя се спечели правото да бъде част от националния отбор на България, който ще участва на Европейската отборна купа по лека атлетика. Състезанието ще се проведе на 19 и 20 юни в Стара Загора. Състезателите на Компас 94 с отличия от турнирите за Купа Раднево и Купа Марица Исток, от двете надпревари хасковлии успяха да завоюват общо 13 медала. В отборното класиране за Купа Раднево Компас се нареди на второ, а за Купа Марица Исток на трето място. Трибойците на Аякс с отличие от държавното първенство. Първи кръг от републиканския шампионат се проведе в Дупница. Георги Станчев прибави още отличие към витрината си с успехи. Хасковлията се класира на трето място в три боя при мъжете до 83 кг. В отделните движения Станчев спечели два сребърни медала на лежанка с 180 и на тяга с 280 кг. На клек Станчев завърши с опит на 235 кг. Шампион при юношите до 120 кг стана Иван Георгиев. Той спечели битката на клек с 200 кг. Победи конкуренцията и на лежанката с 190 кг, с което записа републикански рекорд и неофициален световен рекорд. Георгиев спечели златото и на тяга с 200 кг. Хасковлията се класира първи в трибой и стана шампион на шампионите по системата Wilks при юношите до 18 години. При юношите до 83 кг Джан Недрет се класира втори на тяга с резултат от 182 кг и половина. Злато и сребро в отделните движения има и Данчо Йорданов. Състезателят на Аякс участва в битката при младежите до 105 кг. Йорданов се класира първи на клек с 290 кг, а на вдигане от лек се класира втори с 185 кг. Отличия и за грациите на калия, хасковлийки постигнаха добри класирания на турнира по художествена гимнастика Диляна Прима. 22 възпитанички на треньора Асе Бакалова се включиха в турнира в Пазарджик. В масовия спорт хасковлики представиха танца «Малки лоши момичета», с който се класираха на първо място в групата до 10 години. Златен медал състезателките на калия спечелиха и при 12-годишните с танца «Индийски момичета». Взехме участие и при индивидуалната надпревара, при девойки младша възраст до 10 години. Петя Мирчева се класира на безуред 8 място, а при децата до 10 години, 8-10 годишните, Ева Анастасова зае второ място на безуред. Възпитаничките на калия записаха успехи и в надпреварата при ансамблите. Децата се представиха повече отлично, изиграха своите композиции без грешка, а двойката зае второ място от 8 отбора. За ансамблите изминалото състезание бе генерална репетиция за държавното първенство Б категория. Шампионатът ще се проведе в края на месеца в София. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV и прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер, дами и господа.